добър вечер. Преминаващ южно от страната ни средиземноморски циклон ще е причина за облачното и дъждовно време у нас в началото на новата седмица. Значителни ще са количествата на валежите утре в южните и планинските. А ето в тези 7 области, за които е в сила предупредителен жълт код, сумарните количества за денонощието ще са между 20 и 35 литра на квадратен метър. По-значително ще вали утре в следобедните часове, като валежите ждат и през нощта срещу вторник. Вятърът ще бъде предимно от изток, умерен, в източните райони временно и силен, а максималните температури ще са между 9 и 15 градуса. В планините ветровито извалежи от сняг, но под 1700 ще вали и дъжд, ще дука умерен и силен югоизточен вятър. По високите върхове температурите през целия ден ще останат под нулата. Над по-голямата част от континента ще бъде облачно и с продължаващи валежи във Франция и Великобритания. Повече слънчеви часове ще има в Северна Италия и Унгария. Циклон, под чието влияние ще попадне и нашата страна утре, ще определя времето и в останалата част от Балканите, в Централното Средиземноморие, а също и на Пиренейския полуостров. Предупреждение за лошо време в сила и утре за голяма част от Италия, като там за пореден ден ще вали, на места и по-значително. В Гърция пък е обявена най-висок степен за предупреждение – червен код, заради интензивни и обилни валежи, но с опасност да предизвикат наводнения. Дъждовно ще утре и на места в западните райони на полуострова. В северната половина от Балканите облачността също ще бъде значителна, но там ще превалява по-слабо. У нас и във вторник ще вали дъжд, като по-обилен ще бъде на места в източната част от страната. В районите с надморска височина над 1300 метра ще вали и сняг. В средата на седмицата облаците ще намалеят, сутрешните температури обаче ще се понижат, като в отделни райони ще паднат и малко под нулата. В дните от четвъртък до края на седмицата отново на места ще превалява. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!